Тържествената церемония по повод празника на града започна от 11 часа на площад Хаджи Димитър. Ритуал по издигане националното знаме. Носителят на наградата Милосърдие Христина Наумова и на доктор Иван Селемински Желяз Кондев бяха тези, които изпълниха ритуала по вдигане на знамената – националното, на Сливен и на Европейската общност. Уважаеми граждани и гости на Сливен, няма да скрия вълнението си, което изпитвам при вида на пълния площад. Радвам се, че сте тук, защото присъствието прави от днешния ден истински празник. Честването на Деня на Сливен е жива традиция и потребност за сливенските граждани. За нас 26 октомври е дата, на която се събираме не по регламент или по силата на наследена през годините инерция. Събиране обичта и грижата към Сливен и неговото бъдеще. Благодарствен молебен за здраве и добруване на всички сливенци изнесе негово високо преосвещенство сливенският митрополит Йоаники.